Здравейте хора, аз съм Gameplay Videos и искам да ви покажа какво намерих в моя сервер, след като го пуснах онлайн. Така, спална ето тук. Значи, намерих ето това. Майнкрафта ми е до 7.5 и просто не знам как стана. Как се е получило това, изобщо не знам. Може би има спаунери. Или има само един спаунер. Сега ще видим, само да си направя една кирка. Няма да правя нищо друго, освен кирка, за да може да... Добре да е, мърсен гаден лак. Добре, сякаш тук не може да се чупи нищо. Добре, май нищо не може да се чупи тук. Тук. Добре, интернетът ми е доста бърз. Ама защо? Така. Добре, ще има линк към описанието на клипа, който сега качих епизода как да се телепортирате в Minecraft. Сега ще кача и този. И ще има линк към описанието на линк. Ще има IP на сървъра. Няма никакви привет тук, нито пък set home. Ако има някакъв проблем, само ми кажете. Например, ако някой ви разрешил къще нещо подобно, веднага ще го банна. Сървър е за 5 човека, така че първите 5, които влязат в сървъра, ще имат шанс да снимат с мен Minecraft. Така, и това беше от мен Gameplay Videos. Чао, хора!